Знаете ли, че можете да тествате API без да напишете и ред код? Звучи невероятно, нали? Нека ви разкажа за Postman. Един невероятен инструмент, който е любимец както на начинаещи, така и на опитните QA специалисти. Представете си го като вашия личен пощальон в дигиталния свят. Работи много просто. Вие пишете заявка, например, покажи ми данните на потребителя Иван, а Postman я доставя до сървъра. След секунди получавате отговор, точно като писмо обратно до вас. С Postman можете да изпращате различни видове заявки. Get за получаване на информация, Post за създаване на нови данни или Delete за изтриване. И всичко това без нужда от сложен потребителски интерфейс. В нашата академия ще се научите как да използвате този страхотен инструмент професионално. Искате да станете по-добри в тестването на API? Ние сме тук, за да ви помогнем да израснете. JQA Academy – острилка за проактивни. Не забравяйте да харесате видеото и да се абонирате за канала за още полезно съдържание. До скоро!